тук-там. Методът тук-там, който помогна на толкова много деца и с специални образователни потребности, логопеди, психолози и ресурсни учители ни се обаждат всеки ден и ни пишат с благодарност, че са помогнали на децата с тези комбинации, които сме сътворили тук. Ако сте родител на дете с хиперактивност или пък екранна зависимост, то това видео може да ви помогне. Като учител и като родител на две подрастващи деца съм запозната колко голям и наболял проблем в момента е точно екранната зависимост. Хиперактивните деца стават все повече и повече, като екранната зависимост доста повлиява на това тяхно състояние. Ние като родители и като учители сме изправени пред предизвикателството да се справим с този проблем и да направим така, че да привлечем вниманието на детето си, като разбира се не го отблъснем с агресивен подход. Тъй като аз съм от родителите и от учителите, които определено нямат агресивен подход към децата, а по-скоро винаги съм на принципа да изслушаме детето, да бъдем на негова страна и всъщност да влезнем в неговите обувки. Вече съм щастлива, че с нашите мозъчни гимнастики ние помагаме на децата да развият ценни качества, като концентрация и внимание. Методът Хайди и Спайди, най-цветната книжка, която сме създавали, децата са влюбени в нея, защото е толкова разнообразна, че няма как да останат безучастни. Тук страничките са изтриваеми, както видяхте, се работи с две ръце едновременно, нещо, което развива двете полукълба на мозъка и създава новите невронни връзки, прави мозъка пластичен, нещо изключително ценно и полезно за всички нас, не само за малки, но и за големи. Ето го и методът Зигзаг 2, най-новият ни метод, който пък помага и за финната моторика, тъй като, както виждате, проследяваме линийките на тези красиви, невероятни животни с две ръце едновременно. Това е най-новият ни метод, който създадохме заради огромния интерес на първият ни метод, методът Зигзаг, тотален бестселър за деца и възрастни. Ето виждате отново, имаме да проследяваме линии с две ръце едновременно. Някои от тях са огледални, други не, което прави задачата още по-предизвикателна. И тук-там, методът тук-там, който помогна на толкова много деца и с специални образователни потребности, логопеди, психолози и ресурсни учители ни се обаждат всеки ден и ни пишат с благодарност, че са помогнали на децата с тези комбинации, които сме сътворили тук, които са изключително цветни и полезни едновременно. Истинско разнообразие в тези 4 сборника. Абсолютна четворна радост за деца и възрастни. Ако искате да помогнете и на вашето дете да бъде с по-висока концентрация и да избяга далеч от телефона, то изобщо да не иска да го поглежда, то това е начинът, по който можете да му помогнете. Ще се радваме да чуем след време и за вашата обратна връзка. Очаквам ви долу в линка. Разбира се, ако ви допадне предложението ни, ще се радваме да помогнем и на вас.